Деветото издание на летния фестивал Опера на върховете Белокрачишки скали продължава с два спектакъла на Медея от Луиджи Керубини, които ще бъдат представени на 9 и 10 август. Представлението е адаптация на премиерната за България постановка в театъра на Софийската опера, посветена на 100 годишнината от рождението на Мария Калас, и ще се играе за първи път на белокрачишка сцена. В ролята на Медея публиката ще види солисти Габриела Георгиева и Лилия Кехайова. Предизвикателство и още как. Това е една изключително красива, голяма, сериозна роля, която е така като една визитна картичка за всеки сопран, така централен. Щастлива съм, че съм отново тук. Аз много пъти съм пяла на тези скали, сред природата тук в Белоградчик. Аз самата съм родом от тук. Родена съм във Видин, отраснала съм в Салаш, тук съвсем наблизо. Така че това ми е много мило място, много съм щастлива, че съм отново тук. И да, за първи път ще пея Медея на открито. Дебютирах с нея в София през февруари месец и сега тук, сред тази красота и вълшебство. В този вълшебен сюжет тя има и такива магически способности самата Медея, така че и мястото е магическо. Предполагам, че ще стане много красив спектакъл. Аз изпълнявам ролята на Нерис, която е един вид антипод на Медея. За трети път съм тук на Белокрачишките скали и усещането е изключително приятно. Музиката да се слива с този естествен декор. Операта Медея е изключително красива опера и мога само да кажа, че колегите ми, които са на тази сцена, заслужават да бъдат чути. Ако Медея е олицетворение на гнева, на агресията, на тази разрушителна женска енергия, то Нерис е олицетворение на цялата женска мекота, разбиране и опрощение, което е също така илюстрирано с изключително красива белкантова музика. За първи път съм в Белоградчик и много се радвам да съм тук, за което благодаря на господин Карталов. Не за първи път съм в ролята на Креон, играл съм я миналата година в Атина, но нещо като ремейк на Медея. Но вече съм тук и съм много щастлив да видя красотата на Белоградчишките скали. Радвам се, че се сработих и с колегите, които са страхотни. Те са прекрасни артисти. Щастлив съм, че съм тук и ще дам всичко от себе си. Все още могат да се закупят билети онлайн и в лоето на читалище Развитие в Белоградчик.